Така. И оставате обаче на място. 2 пъти. И казвайте по 2 пъти, за да няма разминаване. И като една. И като една. Така. Хайде, коледарите, стой на място. На място. Бързо ставайте и вие. Хайде бързо, Гери. Хайде, милички. Какво? Да. Да. Ами то има място. Ако искате една идея назад, една крачка назад. Ама ще развалят редиците. Хайде. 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 Стани, как беше той? Хайде, ела. Хайде, стой. Хайде, миличка. Хайде да го снимаме. Тико. Тико. Хайде, започваме. Какво се казваше тук сега? Коледарите, снимам.